Това е... Това беше за теб. И това е за теб. А по какъв? О, не ми казвай, че днес. Да, 10 години. Отваряй. 10 гнезда, 10 години, семейно гнездо. Не се ли радваш? Радвам се как. Да го пробваме. Понеже се казваш, че контактите не стигат. Да и почивките не стигат, ама... Значи станаха 10 години, откакто ми обеща да ме заведеш ей там. Да.